Кристиано Роналдо честити Коледа на своите фенове, като публикува снимка в социалните мрежи с цялото си семейство, позирайки с коледни шапки. Боксьорът в тежка категория Тайсън Фюри пък пожела весела Коледа на всички свои приятели с видео пожелание. Merry Christmas, you filthy tossers, and have a happy new year to go with it, you filthy animals. Халфът на Манчестър Сити Кевин Де Бройн показа веселото си настроение по празниците в специално видео в социалните мрежи. Ето къде прекара Коледа и щастливата Ивет Лалова. Най-добрата ни лекоатлетка заедно с съпруга си публикуваха снимка пред катедралата Дуомо в Милано заедно със своите родители. Сноубордистката ни Александра Жекова пък се поти здраво в фитнеса и не Коледа. Сани публикува в социалната мрежа кадри от поредната си тренировка, с която цели да бъде в отлична форма за световното първенство в Съединените щати в края на януари. А някои от тенисистите са на празниците в Австралия. Освен първата ни ракета Виктория Томова, там е и Андрея Петкович. Германката ще участва в Бризбейн, а останала сама в далечния континент, тя се разпя за онези, които също прекарват самотни празниците. Together in harmony, you know the time.